2 милиона за гледка към морето. Намираме се в квартал Чайка, един от най-желаните райони за живеене във Варна. А когато добавим и емблематичната сграда К55, локацията става още по-специална. Честно казано, винаги съм си мислила, че това с асансьора директно в апартамента сме го виждали само по филмите. Тук всъщност си е реалност. Този пентхаус е разположен на последен 17-ти жилищен етаж и е с обща площ от 417 квадратни метра. Основното жилищно пространство е тази впечатляваща дневна с кухненска зона. Високите тавани от 3 метра и 40 см създават усещане за мащаб, което рядко може да бъде намерено дори и в луксозните имоти. Кухненската част е естествено продължение на дневната и е проектирана така, че да бъде функционална и красива едновременно. Тъй като говорим за дом създаден без компромиси, тук ще откриете и 3 санитарни помещения, практично решение, което прави ежедневието значително по-удобно. Жилището разполага с 3 самостоятелни спални, които предлагат спокойствие, комфорт и достатъчно лично пространство за всеки член на семейството. Но мястото, което превръща имота в нещо наистина специално, е панорамната гледка. Тя обгръща жилището и разкрива 360 градусова гледка към града, морето и хоризонта. Ако сте готови да живеете живота на мечтите си, може да се свържете с Топимо за повече информация и огледи.